Родителите ми са в ярост, защото карам сестра си на закуска без разрешение. Те се страхуват тя да взема лоши решения с приятелките си. Тя ме помоли за возя до местния ресторант една сутрин. Искаше да види приятели, които също са на 13 години. Аз я взех и веднага разбрах, че бяга от към къщи. Не казах нищо по пътя, просто исках да помогна. Останах близо с колата им, докато хапваха, за да са в безопасност. Когато се върнахме, тя опита да влезе тихо, но я хванаха веднага. Родителите бяха шокирани, че е изчезнала часове дред. Под натиск сестра ми призна, че аз съм я карал като бягство. Те са луди, защото не ги съобщих първи за плана. Аз казах, че щях да отговоря честно, ако просто ме попитаха къде е тя. Но никой не попита и не се чувствах длъжен да доносвам. Родителите твърдят, че съм нарушил строгите правила на домакинството им. Аз настоях, че цялата ситуация се случи само защото са толкова контролиращи с нея. Те ми напомниха силно, че не съм родител и не мога да вземам такива решения за тях. Вие бихте ли я карали в подобна ситуация?